Здравейте, хора, днес ще направим видео на Brawl Stars, нали, правим гейминг канал, как трябва да има Brawl Stars, много известна игра е Brawl Stars. Ще отворим 10 кутии. Чакайте. Ето, първо започваме с малките боксчета. Първия бокс, нещо. Сега да отворя втория бокс. Еми, още нещо. Но това са само малките боксове. Има един мега бокс, където там трябва да очакваме всичко. Но преди да продължа с видеото, абонирайте се и дайте палче нагоре за това видео. И за другите видеа, гледайте ги сега Биг Боксове. Еми нищо от Биг Бокса първия. Сега още един Биг Бокс. Еми още нищо. Още един Биг Бокс. Нищо. Имаме още Биг Бокс, явно Биг Бокс. Еми и тук нищо, сега е ред на Мега Бокса. Ала-ла-ла-ла-ла. Отваряме го. 5 неща, хора, няма нищо ново. Еми за този клип няма да има нищо ново. Чайте, тук имам една кутика. Биг Бокс. Еми, това беше боксинг на 10 кутии. Сега ще се взема тези. И това беше мен. Пишете дали искате още боксинги и вече да играя. Искам да знам дали ви интересува да играем в моя канал на Brawl Stars или не ви интересува вече Brawl Stars. И това беше от мен. Чао! Другия път ще се разпълня още много квестове, още 10 бокса. Много трудно се правят тези боксове, защото квестовете са малко и просто... скоро ще има видео, ако излязат квестове, по-бързичко и чао от мен.